Здравейте ви, бокс. Имаме ли морко? Чакай, какви морко? Да. Ние сме Game Machine, ти дома ти. О, ето, кафе ви гъби, ела да ги вземеш. И сега в хардкрафта, както бях супер юзер, утре ми изтича супер юзерското нещо и както виждате, аз съм спален инвертар. Тук пред мен е изпален инвертар. И в къщата имам още много айтеми. Ма не всички че ги взема. Що бе, ние като можеш да телепортираш, да ги вземеш? Примерно 20 седла трябват ли ти? 20 ли? Около 20, да. Отде ги взехте пък вие? Не знам, аз купих къщата от един. Само напред ли са? Да, ама малко те се трябва да видим тук. Абе... леко на диагонал ли да кажа? Не, само напред, ние даже сме преувеличили малко. Аз тебе да вървя. Забе да кажа с мен е Майнкрафт Удак и Стан, не знам, който май не е тук. Тук е. Нищо. Нищо я говорим за... там за едно нещо. И... малко... Sugarcane! Меч I can't на believe it! And now... Ай, тук да живеем. Да, джунгла. Тука. Мразя да живеем в джунгла. Тук имаме си дърво, всичко имаме. Вече. Какво да направя? Дай да стигнем там, где сме си решили. Няма да казваме координатите. Че ако ще вземе да ни огори в хубавата къща от дърт. Венци един път вика, тук ще гледах един клип, дед един не е супер известен, ама известен горе-долу и има къща от дърт. И нали му се смея и аз. И такова си Венци вика, жалкото ти ми е приятел. Венци равно на XIDQ, XIDX, Alien... Чакай сега. Фън ли какво беше? Ящи диаманти. Рейзър! Някакъв са... Емералди са това. Ой, XP. Абе, диаманти има в мене, бе. Епик Рейзър имаше един профил. Абе... към 100-200 профила има. Хора, аз сега влизам. Да, излезе един. Ама, то хубаво излезе, но... Лесно, давай, бързо е. Не мога да имам communication error. Да влез бързо, такова случай никой не е влязал. Да, избързах. Не има място. Левна, бързо, давай. Блъскай си, но хайде, мадафакър. Един път си... Как те изгубих? Къде си? Аз съм бил до тебе. Един път беше седнал върху Мартин и викаш, хайде, мадафакър. Един път беше седнал върху Мартин и му викаш, хайде, мадафакър. Погледни! Не ми вика. Да, като не викам, нали, котките, колко и сладко, после... Да. Колко и сладичко! Давай в кофите. Стани говори нещо, бе! Какво? Тела все. Например, фукай с телефона на баща си, с новия си микрофон, камера, нещо С там. твой телефон. Нещо. Да. Няма никакъв смисъл. Тогава защо го правиш? Само един път съм го правил. Добре. Так, опа. Песове! Стане. Песовете ме гонят. Само напред ли още е камене? Да, само напред и сега сме точно. И кученце! Ще да кажа, че сме на... Да, минус 92 000 Хикс и Z 115 милиона. Нали не съм число F3? Не съм. Опа! Стигнахме. Добре, по плановете ми трябва да мръднем 2 купчета насам. Тук трябва да живеем.
Няма снежен. Добре. Кът ми не Значи, вижда. тук има обикновен ела. Ама ще живеем. Снежен. Ела тук. Защо държиш емералди и викаш, че е диамант? Ето защо. Добре, защо беше зелено? Абе, защото се отваря ми врата и гледам диамантите, бе. О, Добре, Честе някъде... емералди. Ето тук има някъде водичка. Дай да живеем те по-близо до плажа. Мога да се питям. Ето тук. Като PSI. Добре, пак те изгубих. Абе, човек. Какво бе, човек, бе? Много лесно се губиш, ти си като малко кученци. Няма нужда да се телепортираш, ела на плажа. Плажа къде? Там дето подскачам. А къде подскачаш? Излез на леда. Лед! Абе, като излезе да се подхлъзна там, ти... Наумен ли си? Ето така. О, X-ray глич, виждам лава. И аз е там. Не. Вече не виждам. Тук да живеем, тук да спасим къща. Ай, спасим къща от сам. Не, чакай сега, тук е много дърветия, дай да малко... Имаш ли браво? Да. Ама нямам място. Имаш ли едно място? Да. Ама имаш табели. Клечки. Аз имам... Не, нямам клечки. Сега ще си направя табели. Слушай, две табели, тъй за мен и за тебе, колко някой да не много гайфа. Ето има бързо. Пък и да ни гайфат, къща поне често не могат. Тъй, че... Мърдай. Чакай, що написах такова, бе? Кой написа? Наклонена честа. Наклонена привей. Сега в този чест се оставя... И само... Вите ми, айде. Въшливи. Ала. Приветна ли честа? Да, лата почти. Сега да почнем да събираме и дърво. Защо пиша грешно името си, бе? И паролата си? Всичко пишеш грешно. Опа. Мисля, че трябва да спирам. Тихо е. Стати 13 диаманта. Колко да разчистя тук? Много малко. Дай, чакай, сега ще направя... Ето, брадвата, не дей брадвата. Сега ще направя желязно. Да, чакай да се спразна малко, че мога да не се пак да взема. Не забравяй, че аз също съм супер юзър. Не знам. Мога. Вързи ми други букуци. Няма какви букуци да взема повече. По-големи Ама букуци тия от тези. са... И така де. Мисля, Някакви спайдерайове, други глупости, празни къщата. мисля това да е първия епизод. Като се построим къща и като се развим ще Да. там, нали, друго. Ние сме се развили вече и не вид като построим къщата. Те ли? В смисъл да обзаведим това. Ами добре да вземаме и този бъче тук. Ти справите ли това? Не. Тук почваме една мини къщичка. Що с бършо дай с сок. Бе, няма сок, бе. С казах. Нищо. Българин, че дъбово дърво. Аз съм българинче, Всички сме българинчета. Постоянно откак излезе такова 11 дабе от 49-та, помня версията, кой се кефеше толкова много на български език? Виж го, бе, ти гей ли са? Какви са ти цветя? Не съм ги туила, ти ги туи току-що, нали да чух? Аз ги сложих, ама бяха в къщата. Как ти малката къща, бе? Еби толкова много дърво. Давай ти я направи. Поне да бъде висока. Сега два реда такова, после ще бъде третия ред от черно. Не, знаеш кой има? И аз служи тук пърч. Къде, бе? Тук втори, значи по два реда те ще бъде. Тук пърч втория ред.
Еми да знаеш, че пърче след малко свърша. Добре. Ама аз имам запаси. И няма да свърши след малко. Сега чакай се изкача, чакай! Стой! Демек сега тук трябва да има два така, да е такива, после жунгово, после Абе смърт. няма бе. Да бъде висока, бе. И що висока? А после ще бъде със слабове, колко да има някакъв як покрив. Ще сега гледай колко е мъничка, поне да компенсираме. Еми вич нямам друго дърво. Чакай да аз съм. Имаме ли жунгово? Не. Ами къщата ви? Да. Ми вързи ми, имате ли смърчо? Смърчил не. О, найс. Ами сега ще отида в жунго, там да е. Чакай бе, ние имаме тук жунго и снежен балон. Смърчило няма. Имам само... Ох, жунгово. Добре. Вързи ми малко жунгово и се бъкне. То само 24. Не проработим. Не, работено. Ами, може и да стигнем, нали, то само 2 реда все пак. Пак. Глупак. Сега как да се кача горе? Айде. Има напред стълби. И без това не трябва да се скачаме по-късно. О, мага, това е от гадните снежни байоми, бе. Ice Plains, бе. Аз не обичам такива. Това не е снежен байом, това не е сухо, е. Обикновен байом с сняг. Иначе няма снежна дървета. Ами без снежни дървета ще минем. Станеш ще влезеш ли от сервера? I'm going to пътешествие. А, кой? Худкрафт. Не. В труден за направа. В трудно направен или нещо такова. Така. Камен със сигурност няма да не стигне той дърво. Опа! Ти знаеш, че даже няма да стигне и за още 2 такива ще ни трябват за първия ред само. Така че... Ето джунгл. Аз намерих джунгл. Да. Чули? И така, аз мисля да спъвам епизода. Крис, можеш ли да ме телепортираш до себе Да. си, защото трябва много да се Да. връщам? Кога? А вече когато искаш приеми... Чакай бе, не бе, на коня тъпа... Хере... Кама е... Какво написах Имам 48 джунгл, ще ми стигне ли да спа още? тъпа... Тя се на коня... Пиша грешно вече. Хирагама е Ама имам 10 секунди. Не, нищо. После пак ще го напиша, защото аз сега събрах точно един остар джунгл преработено. Преработено? Сега виждам... Да. Защо, нали? Не е преработено. За какво ли не е преработено? Моля? За какво ли не е преработено джунглово? Знам. За да го направим на преработено. И така, наистина вече ми се разпевам епизода, с малка дупка. Но нищо. И така, до следващия тъп епизод. Чао! Стани, кажи чао. Чао.